И в Европа аз зададох въпроса. Ако дойдат 100-200 хиляди на оградата и ние ги спреме и почнат да гинат по оградата, дали тогава не правителствените организации, дали самата Европа няма да се обърне срещу България? Категорично заявих на европейските колеги, че ние няма да приеме мигранти, някой ако си мисли, че от Австрия или Унгария или Германия ще ни връща по 10, по 20 или по 30 хиляди, при положение, че няма споразумение и реадмисия към Турция, че аз ще приема тези самолети. Казах им в прав текст, как си ме представяте, чакам на аерогарата и вие ми пращате десетки хиляди бежанци. Просто няма ви пусна самолетите да дойдат. Така че където трябва категоричност, ние сме я заявили и в неотстъпчивост. И в същото време този тон и тези ултимативни непрекъснато тези от една или друга държава не работят за обединена Европа.